на величка иска да подари Камелия. Таня. Хрисия. Които се намират в Германия. А най-вече за Захарина. Които се намират в Германия. Да бъдат живи и здрави. Германците да бъдат живи и здрави. 80 лева. Кво да бъде? От него са 80 лева, от Господ повече. Браво, една такива хора. Кво да бъде? На Германия Монжене Парода Евро Текере Парода Евро Текере Педадеске Кабичане. Пускай! Йо, йо, Германия. Йо, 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 фамилия. Леги фамилия и барбади. И фамилия и най-шоже. Водето море васа Опре, киче копинале правале текеле. И фамилия си барвале. И барвале, ем ще жаде. Благодарим, колега. Нека да хорам. От него са 80 лева от Господ повече. Нека да бъде живи драм. Сега започваме с Петрочо. Але, брала. Започва с 20. От името на Петър иска да поздрави и Галя. За втория Лили. За третата Камелия. За четвъртата Завеска. А най-най-най-най вече за петия човек, това е Петър. А за Харина е шестата. А за Таня седмата. За Крисия осма. И за Евелин девета страница. Колега, какво мануш? Оригинално от край до край. Сега. А така. И ми влече малко микрофон. Се! Започва с 20 и продължава Петър. И е лело! Come on, Manoj, Simona, Doro, Oyango, Bogano. A Germania vovjeda baro evra tečeo kama banuš si moda doro ojako pogelo četiri si prodržava bare love Tekere Meccia venge Teiare Imaro mocciavo petre Maravda Imaro mocciavo lili Maravda Barello ve Cana Vare dove